Това е моята приятелка Минка, която оперирахме поради спинална стеноза в кръста, но нека да чуем от нея какво се е случило. Най-напред започна изтръпване на крайници и след това вече изведнъж ми се схвана десния крак, после започна да тръпне и левия. Куцане имаш ли в краката? Даже направо неподвижност получих. От колко време имаш тези оплаквания? Пролета ми започна да ми изтръпват, обаче тази неподвижност, която получих, изведнъж стана. А пробва ли да се лекуваш консервативно с хапчета? Гелови ползвах. Физиотерапия пробва ли? Пролет и есен винаги ходя на физиотерапия. Ефект имаш ли? Подобрение имаш ли? Нямаш много. Не много, да. Не, ама облегчава малко. Колко време след операцията почна да ходиш? Веднага ли почна да ходиш? Дена на операцията, като ми направи доктор Васви, на другия ден вече сама се раздвижих и отидах до туалетна и взех да се движа в стаята. Налага ли се да приемаш сега някакви хапчета след операцията? Не. Нищо не приемаш? Някакви оплаквания сега? Не, сега нямам. С краката как се чувстваш сега? Добре. Минаха оплакванията? Минаха, вече всичко е добре. За което съм много благодарна. Господ го ударил с златни ръце да помага на всички. Няма нищо страшно от операцията? Не. И сега си водиш нормален начин на живот? Да. Ходя се и по банкети даже.